Най-разпространените причини за занимание с спорт и физическа активност са: с цел подобряване на здравословното състояние 62%, за контрол на теглото 24%, релакс 36%, за забавление 30%. 7 златни правила. Златно правило 1 е отговорността на организациите и индивидите да осигурят адекватна грижа за младите спортисти по време на занимание с спортни дейности. Всеки спортист разчита на своя треньор. Златно правило 2. За всички тренировки и състезания, в които участват млади спортисти, трябва да има на разположение предварително посочено отговорно лице, процедура за действие в случай на нараняване и адекватен комплект за оказване на първа помощ. Добро поведение плюс състезателен характер плюс здравословна среда е равно на по-добри спортисти. Оценка на риска за 2015. Златно правило 3. Писмената оценка на риска за спортни срещи, тренировки и състезания трябва да бъде актуализирана ежегодно. Разработване на писмена оценка на риска и придържане към нея е равно на качествен спорт. Златно правило 4. Треньорите, които работят с млади спортисти, подобряват своите компетенции, следвайки структурирани инициативи в треньорската практика с цел да промотират здравословния спорт. По-добри треньори за младите спортисти е равно на по-добри спортисти в бъдеще. Златно правило 5. Постер с правила за безопасност. По време на всяка спортна среща трябва да има постер с ключова информация за безопасност, свързана с изходите за евакуация, оказване на първа помощ и телефонни номера на службите за спешна помощ в допълнение към ключови послания за здравословна среда на спорт. Златно правило 6. Ежегодно трябва да бъде организиран ден на безопасността, по време на който да бъде обменяна информация относно спортните дейности и спортът като източник на здраве. В него участие трябва да вземат треньори, спортисти и родители. Основата на здравословния спорт. Винаги бъди внимателен по време на тренировки и състезания. Златно правило 7. Основните елементи при създаването на добри спортисти са подходяща физическа подготовка, позитивно отношение на треньора и здравословен начин на живот, примесени с забавление по време на тренировки и състезания. Всичко изброено до момента е важно, за да бъде един атлет успешен, но коучингът дава по-добри резултати, отколкото тренирането. Fit for Health – страст към спорта в безопасна среда.